Здравейте, сега ще ви покажа. Как да си направите изстрелвачка за стреляне. Интересно се прави. Сега ще ви покажа как да го направя. Ето, сега само първо ще ви покажа как работи и как изглежда. Ето как изглежда изстрелвачката. И обаче не знам дали имам вътре стрели. Ако имам, ще ви пусна. Чакайте. Няма. Ще пусна по някой. За да ви покажа как да работи. Ето така. Стрели. Само да взема още малко. Тук не чакайте да ги сложа. Един. Сложихме. И тук. Съответно здесь. Така. И ето. Ще ви покажа как работи. Гледайте. Така трябва да работи. Ако искате, вие можете да си направите и с други строи. Така. Сега ще ви покажа как да си я направите. Първо ще ви трябва брикс, ще ви трябва Redstone Torch, ще ви трябва Spacer, ще ви трябва също така Lever, ще ви трябва чакайте. Да, ще ви трябва Redstone. Ето го. И да. Redstone. Каквото е така. Слагате Redstone Torch тук и отзад. После взимате си Redstone. Така. Два, 3, 4, 5. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ето така. По-точно това ще направим. После тук пак 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. След това слагате ливър. Ето, тук също слагате, само по-малко. 3. Или 1, 2, 3. И слагате ливъра. За да можете да контролирате да изключите и включите. Само че не видя само да е от другата страна. Трябваше да се сложат 3. 1, 2, 3. И сте готови. Сега ще ви трябва брикс пак. Слагате 1, 2, 3. Също 3. Ще ви трябва
редстоун репитър. Тук слагате редстоун. И тук също редстоун. И да съм репитър. Тук слагате дропърите. Да. Така. Почти сте готови сте. Ако искате да ги е повече, вече поне ще направя с 3 после. Разбрахте как се правят тези двете. Съответно си направя трета част също така. Сега ще отправя. Така. Вие просто спирайте от другата. 3 редстоуна тук. Тук редстоун репитър. А тук диспенсър. Така, вот, 3. Може да и повече, пак ви казвам. Добре. Питер. Но вече само да ви кажа, за последно няма да стане, защото редстоун ако се плаща с другите и няма да стане. И затова трябва максимум толкова можете да направите. Освен ако не ви е по-голямо разстояние от широчината. Така. И диспенсъра. Така. Най-изяхте. Ето тук. Още. И сега трябва да заредите. Всичко може да хвърля и такива. И отваря скоро. Аз мисля, че така е важно. Така е плаче, тук стволи. Тук се други страни. Това ще бъде интересно и дълго също време. Забавно. Ще видите как се прави. Лесно. Симата ви. Може и да ги сложи всички. И са ви готови. Сега гледайте как. Ще да пак. Как да гледам. И? Так. Ако ще не трябваше да е добре стане. Не. То значи, аз не бях направил за друга версия. За една друга версия бях направил. Така и не стана. Сега не стана, не знам защо. Добре, нищо. Сега ще махна съм да това. Нещо така ще стане.
Аз извинете, но това съм го правил на друга версия на Minecraft и за това наистина. Ето така. Ще ви кажа хора нещо с набъркам. Ти си опитал да направих изтрих. Това няма никакво значение. Да. Забравих да сложим редстоуна тук. Нищо. И блоквам. Как може да стане? Аз просто съм върху, не съм сложила редстоуна. Ето това. Може да сложи толкова страни. Но това цъкане не е от страните, ако когато сложите лампите по фасната, като се измени става. Добре, това беше всичко, което ще видим в следващия видео. До виждане.